След освобождението, когато България тепърва се учи да диша като свободна държава, пощите се появяват като тихи пазители на думите. През 1879 година тръгват първите писма, носители на надежда, тъга и любов, пътуващи по прашни пътища през планини и реки. Българските пощи не са били просто служба, а мост между сърца. Те са съединявали села и градове, войници и семейства, търговци и държавници. В пликовете се е крил животът, първи признания в любов, вести за раждане, болка от раздяла и радост от завръщане. Дали нещата са актуални и до днес, ще проверим сега с вас. В днешно време е изключително лесно да изпратим съобщения в Messenger, Telegram или пък Viber. Става за секунди. Намирам се пред Централна поща в Пловдив. Днес ще видим какво ще ни коства да изпратим картичка до любим човек, колко ще струва и дали това е по-лесно, отколкото да изпратим съобщение в някой от чат приложенията. Вече сме в пощата, предстои ни да влезем в колетната служба, където ще изпратим заветната романтична картичка до наш близък. Така, ето е нашата картичка. Предстои да я надпишем. Това, което искаме да оставим като послание на близкия ни човек. Ето, че се чака. Няма как. Задължително е. Но сме на опашката и търпеливо чакаме своя ред. Ами, скъпи зрители, оказа се, че ни трябват марки и плик, който не можем да закупим от тук. По-натам се оказа, че имало левче. Малко се усложнява процеса за кореспонденция, но разчитаме на пощите. Давам ви едно левче, марка и го пускам. Добре. Да, пишете къде отива. Там. Малко. Така, левче марката тук пишете къде отива. Име, улица, Смолян. На гърба пишете кой изпраща. Снабдих се с марка. Обясниха ми какво трябва да опиша. Малко сложно, но се надявам, че ще се справя. Време е да пуснем дългоочакваното писмо. Оказа се нелесна задача да пуснем писмо по пощата. Системата е доста остаряла, но пък да се надяваме сигурна. До около 2-3 дни писмото ми трябва да пристигне в Смолян, където ще зарадва моят любим човек. А дали беше по-добре да му пратя някоя картичка от Фейсбук? Може би да. Но равносметката е, че съм минус 2,50. Ало? Да, пратих ти го. До 2-3 дена ще дойде. Чакай там пък, откъде да знам. Айди. Чао.